Добър вечер! Топло, но доста ветровито беше времето днес. Средната скорост на вятъра в страната варираше от 36 до 54 км в час с пулсации на отделни места дори до 84-86. Над 80 км в час достигна скоростта на духащия от югозапад вятър днес в Разградско. Малко преди 13 часа поривите му са били най-силни, след това е започнал постепенно да утихва. Няма данни за пострадали и поражения, никъде в района уточниха от гражданска защита. Ураганен беше вятърът в планините на Черни връх и връх Ботев. Скоростта му достигаше 144 км в час, а на връх Мургаш дори и повече. Тази нощ, както и утре през деня, ще продължи да духа умерен в източните райони и северно от планините и силен южен вятър с пулсации до 90 км в час. Освен вятър, утре ще има и облаци. На места, главно в южните, а след обяд и в западните райони ще превали дъжд. По-значителни валежи са възможни в Рило-Родопската област. В планините ще продължи да духа бурният и ураганен югозападен вятър. На места ще превали и дъжд. Атмосферното налягане ще бъде значително по-ниско от средното за месеца. Над Балканите от югозапад се пренася топъл средиземноморски въздух. Облачността е значителна, а по Адриатическото крайбрежие се развива и мощна купесто дъждовна облачност. Утре там се очакват интензивни валежи. Дъжд ще вали и в западните и южните части. Северно от планините и в източните райони ще духа силен вятър. Дълбок циклон с център над Франция ще е причина за облачното и дъждовно време утре в Западна Европа. В централноевропейските страни Италия и Украина също ще вали дъжд. В района на Алпите ще превалява сняг. Сняг ще вали и в северните райони от Европейска Русия. У нас в сряда облачността ще намалее. В източна България и районите северно от планините ще остане все още много ветровито. В четвъртък вятърът ще отслабне. След обяд в Западна България ще превали, но температурите ще останат високи. В петък дъжд се очаква на повече места. И накрая да честитим на специалистите от Националния институт по метеорология и хидрология, 150 годишнината от първите метеорологични измервания в България и 120 години от създаването на Българската метеорологична служба. Пожелаваме им много здраве и сбъднати прогнози. От мен приятно!